Училището е институция с строго определени правила и задачи. Но по начина, по който организира дейността си и в зависимост от това каква среда предлагат, отделните училища са уникални. Уникална е и тяхната съдба, но училищата с вторична сегрегация имат и много общи характеристики. През 2015 година Средно училище Трайко Симеонов в град Шумен бе едно от най-тъжните училища. Образователна институция не на кръстопът, а в края на задънена улица със знак до тук. Емблематичен пример за вторично обособила се фактическа сегрегация. От институция с най-много ученици не само в града, след пренасочване на ромски деца от закрито училище и допълваща фактическа обстановка на локация между две ромски махли, следва масово отписване на неромски ученици. Само за няколко години е етикирано като циганското училище с над 90% ромски деца. С опасна за здравето и живота материална база, офазени стени на класни стаи и коридори, пропадащи тавани, изронена мазилка, чупещи се от най-лекия порив на вятъра прозорци, с изметната единична дървена дограма, оплътнена с вестници, изкъртени врати, компрометиран покрив, течащ дни наред след поредния дъжд, вечно запушени санитарни възли, занемарено, обрасло с храсти дворно пространство и компрометирана ограда. Ученици, отказващи редовно посещение, подкрепени от родителите си, за които ценност е не образованието, а трудовата заетост на децата. С най-ниските образователни резултати в областта и най-висок процент на извинени отсъствия, с обезверени педагогически специалисти, активно търсещи работа в други институции. Категоричният отказ на родителите децата им да бъдат насочени към други училища и заявеното решение, че по-скоро ще емигрират, е единствената причина Общинския съвет да не облече в официален акт обявеното в местните медии становище на Общинска администрация, че училището няма бъдеще. Своя бестселър, ако не си първи си последен, Грант Кардон твърди, че пристрастяването към средното може да убие възможността да превърнете мечтите си в реалност. И тръгнахме по пътя на мечтите. Първата ни посока бе да вдъхнем кураж, самочувствие на децата с трудна социална съдба, за да се научат да побеждават. Учениците ни вече са не само първенци на общинско, регионално и национално ниво, но и уверено участват в международни изяви, класирани от международно жури. Смели шуменски църквисти, геймери от сади с чисти, млади инфоманяци с патраци, но без мустаци, с мечове и аватари, огнеха кой как свари и оплаши се на място. С много обструкции с категоричната крайна намеса на родителския клуб, училището без капиталов ремонт повече от четвърт век най-сетне бе в програмата на община Шумен. През 2020 година завърши проект реконструкция, основен ремонт и внедряване на енергоефективни мерки по оперативна програма Региони в растеж за близо 5 милиона лева. Днес образователната институция е стандарт за качество, с устойчиво преодоляване на вторичната сегрегация. Училището разполага с просторни, съвременно оборудвани класни стаи, физкултурни салони, музикално студио, студио за танци, модерно библиотечно информационно пространство с обособени зони, заседателна и актова зали, езиков кабинет и кабинети хуманитарни науки, столова за хранене, специализирани кабинети по технологии и предприемачество, по природни науки с електричество и вода до всяко работно място, професионален фитнес, класни стаи на открито, стрит фитнес, 3 спортни площадки, игрища за футбол с изкуствена настилка, детски кътове, както и многобройни спортни уреди за открито. 2 външни площадки по безопасност на движението по пътищата и 3 вътрешни такива. STEM център. Физическата среда не е само респектира, но и провокира учениците за нейното опазване и обогатяване. Образователната институция осъществява едносменен режим на обучение, като се осигуряват не само подкрепителните закуски и схемите училищен плод и училищно мляко, но и безплатен обяд за децата в подготвителната група и учениците в целодневна организация на учебния ден. Безплатни са и учебниците за учениците от гимназиална степен, професионално образование и професия програмист от направление компютърни технологии. На всички се предоставят допълнителни проектни дейности, съобразени с индивидуалните нужди, включително от външни специалисти.
Високо квалифицирани учители от различни етноси осигуряват качествено образование, ориентирано към непрекъснато променящите се стандарти. Учителите са и модератори на знанието, и истински партньори на учениците. Подкрепа на интеркултурното образование са образователните медиатори, ученическия парламент, родителския клуб, учениците наставници, неправителствените организации, Центъра Малипе, клуб Интегра, клуб Култура Шумен, Стопанска камера, представители на общността. Пълната дигитализация на образователния процес предизвика интереса и посещението и на международни представители на образователни институции. Участието в административното ръководство и възпитателния процес на ученическия парламент и родителския клуб, както и непрекъснатият процес посредством лятна академия, са обсъжданите като възможности за прилагане и зад граница училищни инициативи. Според Бути Енскол, приобщаването включва промяна. Това е непрекъснат процес за повишаване нивото на учене и включване на всички ученици. Това е един идеал, към който училищата се стремят и никога няма да бъде постигнат напълно. Но започнали процесът на увеличаване на участието, приобщаването вече е факт. Приобщаващо е онова училище, което винаги е в движение, променящото се. Учениците ни приемат територията на училището ни като втори дом, в който всъщност те прекарват по-голяма част от времето си. Ето защо интериорът и екстериорът са съобразени с потребностите на съвременното образование, емоционалният климат и микрокултурните характеристики на общността. Лятна академия е естествено продължение на многообразието от адаптивни интеракции, които реализираме. Защо академия? С препратка към златния век на човешкото познание и основаната от Платон школа в Маслиновата гора край града на богинята Атина, известна със спокойния си нрав и с това, че води битки само за справедливи каузи, никога без причини. А каква по-справедлива кауза от образовани деца? Използвана е възможността на извънкласните дейности като функционално подкрепление за повишаване интереса на деца и ученици към процеса. Предлагат се условия, които предоставят възможност за актуализация на потенциала на всички участници. Насърчават се индивидуалните ситуации на успех, търсят се и се откриват заложбите на всеки. Периодът, през който се реализират дейностите е лятната ваканция от началото на месец юни до края на месец август. 5 дни в седмицата от 8 до 18 часа. Учениците, предпочели практиката, са предимно деца от подготвителна група бъдещи първокласници и учениците от начален и прогимназиален етап, чието родители не могат да полагат грижи за децата си в периода. Възрастовия диапазон е от 7 до 14 годишна възраст, а участниците от различни етнически общности – българи, турци, роми, както и деца от Украйна. Основната задача на нашата работа е да обхванем двете целеви групи – ученици с нисък социален статус, от уязвими групи и ученици, чието родители трудно приемат, че децата им ще са в една общност с деца от ромските малцинства, но пък привлечени от идеята за безплатна занималния. Първата група трябва да развие нивото на хигиена и здравна култура, развие речеви и езикови умения, изгради навици за опазване на материалната база, развие културата на хранене и предимствата на здравословната храна. Втората група трябва да осигури подкрепа и наставничество, да даде добър личен пример, да прояви толерантно отношение към различията, да припознае човека срещу себе си. Защото училището е инструмент за справяне и решаване на проблема с дискриминацията, защото тук става опознаването и приемането. Махатма Ганди казва, че за величието на една нация и моралния прогрес може да се съди по отношението и към животните. Когато един човек обича животните, той обича и хората, независимо от пол, етнос, религия, материален статус. Това беше мото и отправна точка за начало на добрата практика. Последната събота, в края на учебните занятия, се проведе инициативата «Моето семейство и други домашни животни», която събра в двора на училището ученици, учители, родители, представители на държавни институции, на общността, както и домашни любимци. Обявихме откриването на Лятна академия 2022. Споделихме програмата, целите, за да осъзнаят истински, че обичта и приятелството означава и разбирателство, за което са необходими обаче търпение и толерантност.
Разчитахме на децата през идващите 2 месеца и не само. Първоначално не се отзоваха много ученици, но със всеки изминал ден броят растеше. След посрещането на учениците от 8 до 8:30 започва задължителната утрена гимнастика. Следват грижи за цветята от двора, поливане, плевене, засаждане. В 10 часа, след звуков сигнал, всеки ученик може да отиде в желана зона за любими дейности. Зоните са филм или книга, арт-терапия, наваксам с ученето, танци, геймзон, STEM. При нов звуков сигнал учениците могат да сменят зоната, ако желаят, но могат и да останат и в първоначалната. Тук ключовия момент и новото за децата е свободата да се учат на избор, спазвайки обаче и ясни правила, но и без да губят своята спонтанност. Изненадата бе, че зоната на ваксам с ученето не остана празна. Беше достатъчен брой ученици, които сами са си направили самооценка и са решили да посещават тази зона. Истинско вълнение предизвиква зоната за заземяване. Точно в 12 часа ходене боси по пръсти, трева или по пясък, или пък по кал. В помощ са децата, на които често им се налага да ходят боси. Те показват техники и тактика как да не си нараним ходилата. Започва се с престой върху тревната площ, с съвети. Първи съвет – не влачете краката си. Втори съвет – внимавайте, гледайте поне 2 крачки пред себе си. Следва стъпвайте първо върху възглавничките на ходилото. Предимствата на тази дейност са многобройни. Подобряване на баланса, контрол на позицията на стъпалото, подсилване мускулите на краката, по-добра биомеханика на стъпала, крака, таза, стойката. И най-важното е, че ходенето бос регулира нервната система, намалява стреса и тревожността. А тревожност има и от двете страни. Агресия заради това, че си подценен от едната страна и страх от атака, емоционална или физическа от другата. Друг приоритет в дейността на академията е да се научим децата да се хранят следвайки правила, хигиенни навици, от миене на ръцете до красиво подредената маса, да не се говори по време на храненето, как се вдъхва храната, пътят на храната в човешкия организъм. Чрез демонстрация и помощ от по-големите ученици, внимателното наблюдение от страна на по-малките, много бързо се стига до положителни нагласи и резултати. Естествено, всеки учител подготвя предварително различни игрови ситуации, за да създаде не само навик, но и отношение. Следобедите преминават в почивка, в игри на открито и в знание за добрите обноски в обществото. Здравей, аз съм Теодора. Здравей, аз съм Синем. Приятно ми е. Етикет за всеки ден има за цел безпрепятствено, свободно и възможно най-приятното общуване. Запомнящи се с практически игри са темите «Здравей, как си?» правила за поздрав. Може ли да ви се представя? Как представям себе си пред други лица? Не сочете с пръст езикът на жестовете. Умелото неформално общуване. Колко е горещо днес? На чуждо място. Маестро музика. Посещения, театър, кино, концерт. Подрехите посрещат. Първите 7. Скорошно оздравяване и още, и още. И отново, че свободата на избор е не само благо, но и отговорност. Осигурено е табло, на което децата планират игрите за следващия ден, за да може педагогическият персонал да подготви необходимите уреди, пособия, оборудване. Организират се походи по различни планински маршрути, поддържани от учениците от гимназиална степен съгласно договор за партньорство с държавно предприятие Шуменско плато. Дендронична пътека, флористична пътека, съобразени с възрастта на учениците. Целта е да опознаят богатите ресурси от лечебни растения, правилата за брането им, технологиите за съхранение, обичаите на народа ни за ползване на природното богатство. Изготви се общ наръчник. От 3 години в някои от класовете се консумира чай през зимния сезон в обособените в коридорите тия зон. Със събирането на билки осигуряваме и аромат на отвара за съучениците си, споделя децата, и спонтанно планират в началото на пролета в училищния двор да си обособят място за култивиране на лечебни растения и билки. С подкреплението на техниката, предоставена по проект «Равен достъп до обучение в условия на кризи», ученици и родители се запознават с възможността на различните образователни платформи и тяхното приложение за по-успешното учене. Всяко дете е индивидуално подкрепено, за да осъществи потенциала си. Всяко дете е герой, който търси, мечтае, открива и трябва да победи и себе си, и традиционните нагласи на общността, и стереотипите на обществото. В неформална обстановка, подкрепена от волността на емоцията ваканция, с акцент върху възпитателни и социализиращи дейности, приобщаването и интеграцията на и към всяко дете,
се случва непринудено, но трайно осъзнато. Затова и слоганът «Научи се да побеждаваш» е на фасадата на нашето училище. Мисията е възможна.